който не е просто жена, нагримирала се жена, а да остави и от мъжкото си, както аз оставях брадата си. Да. Аз съм първата жена с брада. Така да го кажем. Преди дамата на Евровизия. Много травестити е имало преди мен. Много хора, които са участвали в програми, облечени като жени, но никога не са си оставяли брадата. Да. Което е много важен елемент в културата. Ти да оставиш един много силен кос от твоето аз в образа, който представяш. Смяташ ли, че ти тогава даде смелост на гей обществото да започне да се и изявява? И те са ми много признателни. Те те обожават. Да. И аз ги обожавам. Обичам гейовете. Обичам хората, които идват при мен. Аз ходя често в един гей бар. И идват при мен млади хора и така ме тупкат по рамото и викат: хей, благодаря ти за всичко. И ми се плаче. Когато ми кажат: ей, благодаря ти, ти направи това, ти направи. Дори да не продължат, само да ми кажат благодаря ти, и мен очите ми се пълнят. Викам: Боже Господи, всичко е имало някакъв смисъл.